Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем The Forest. И имам една малко лоша новина, може би за някой от вас. Пичове, това ще бъде един от последните епизоди на The Forest. Освен това, както виждате, имам и катана и ще отида и мисля да слагам край на играта. Много от вас ми даваха съвети, играх без да снимам и вече знам къде е края на играта. Поне знам на къде трябва да ходя, не знам после на там какво трябва да стане. Знам, че има някаква дупка, она дупката трябва да скоча долу по средата, отидох до там. Нищо от това не съм сейфал. Доколкото знам, че ще ми трябва, ей тия, понеже някой от вас каза, че трябва да се пътува доста надолу под водата. Ей тия си ги взимам. То даже няма как май да си ги оставя, така че. Освен това, научих откъде да сляза до там. Само малко се изгубих и не знам дали сега ще успея да намеря точния път. Но, ще видим какво мога да направим. Така, да направим мотовки и да тръгваме нататък. Мотовки. Знам, че има много изроди, така че трябва да много да внимавам. Добре, не мога правя повече. Да взема обаче буз. Ще бъде доста трудно, надявам се да не съм забрал пъта, защото го играх преди няколко дена. Другото, което е така, да включим това. Натам. А! Чекайте. Калмен! Вирджиния, ей, такива има много. И такива има. Ай, ме е страх обаче от тез. Да видим как да си направя едно нещо. Да, Bone Armor, ето го. Six Bones. Free Cloth. Да не мале. Six Bones. Съм само 3. Free Cloth. Добре, Cloth имам много. Но Bones ми трябват. Еми, пичове, аз направо тръгвам нататък. Bones ще взема по пътя, като се бия с разни канибали. Така. Преди това ще си сложа и тия просто. Идем някакъв фармър. И така. Да тръгваме. Трябва да отидя горе-долу до оная планината там. Там е, мисля, че една от двете мини, дето слизат до оная дупката. Видях, че има някакви странни порти, които така останах изненадан като ги отворих. Стрели имам ли? Леле, мане, аз имам стрели. Добре, си бия само с катаната. Мисля, че тя е доста силно оръжие и ми свърши работа. Динамит имам ли? Оф, имам 3 динамита, добре. А, ето един, ето 2 канибала. Добре, 3 канибала. Дайте да ги смеля. А, то ми трябва обаче кемп... Дай, чакайте. Трябва ми кемпфайра за това. Добре. По-добре да хода така. Пък да видим какво ще направим. Надявам се да не умра като пълен ретард. Флер. Те са обаче къде отидоха, бе? Там ще изповядват ли на това дърво? Какво ще правят, не знам. Или ще изнасилват някой. Сета. Така. В пътя е дълъг до там. И мисля направо, ако мога, я да видим. 14. Ей, аз не мога да нося повече от колко там пръчки е и няма да мога да си направя шелтърче. Колкото да си сейфам играта. Мисля, че долу обаче има някакви палатки, които ми стават за сейф, така че ако трябва долу ще се таковам. Знам, че има някакви водопади и глупости, често казано ме е страх да скачам. Но, ще видя. Да, то пък е една мъгла, май, биде, не знам. Така да ми се струва ли мъгливо. Няма ли някой гущер, че да изкочи до... А, аз храна си... Лелей... Карт... Е храна. Оле. Еми, живи здрави. Трябваше да отворя някакви куфърчета за сна. А, и там има куфърчета, добре. Или няма. Няма идея. Да се надявам, че ще има. Така. А, нещо много важно, пичове, което ми направи едно малко неприятно впечатление, но... Да си знаете, всички, които са изхейтили клипа за изтеглянето на 100 000 моната победителите, че не са спечелили или че това всичко е било нагласено, тези хора няма да могат да участват в по-нататъчни раздавания. Да. Така казвам го информативно, защото тези хора вече няма да могат да се записват. Така че да си знаете, пичове. Хейтвете още, защото на мен просто ми писна аз да се занимавам с глупости, да чета някакви негативни коментари за това, че някой е останал недоволен. Като сте недоволни, другия път няма... Има причина да сте недоволни, защото няма да мога да участвате. Мисля, че взех най-доброто решение.
Така. Добре, тук обаче няма куфърчета. Ще вървя гладен, така ли? Той го направи, бе. Шит. Ох, привидяха ми се, все едно се стрели. Какво прави тази бутилка там долу? Така. Има ли шанс да умра от глад? Горе, дали ще има снахчета? Едва ли. Абе да се надявам, че няма да умра от глад. За тази работа, докато още съм отвън, ще се наям. И след това ще сляза надолу. Аз имам бровинки. А, те хилват малко, добре. Имам 8. Супер, супер. Абе няма да умра. Пред това съм сигурен. Дано. А, почти стигнахме. Ей, там отсреща е дупката, да се надявам, че е същата дупка и е там. Тук има селце, аз забравих. Вече сигурно 5 минути пътувам до тук само. Най-много се върна до това село да се сейфвам, тук предполагам, че има такива палачици. Колко е бавно. Защо няма някакви моторчета тук, АТВ-та, глупости да ги газам, мазалак да ги правя. А, някой ми каза Dreamer-а, който ми е съб в Twitch-а, че скоро ще излиза нов апдейт на играта и може да променят нещо по сторилайна. Еми да, но, както казах, аз няма да привърша днес, така че ако променят нещо, ще мога да го видя и аз. Ама, не знам, искам ли да го променят, не искам ли, и аз не знам, защото аз така или иначе не знам как завърша играта, искам да разбера как завърша, така че. Ако трябва пак на ново ще я почнем. Вече поне ще знам какво да правя. Оп, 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 да вземем въжета, които... Подрънка тук, бе. А, няма храна. Е, тук мисля, че мога да спа. Да, мога. Сейфам, ако искам. Палачици. Тази дупка влизахме вече. На един стрим. На 8 часовия даже. Ох, колко е яко и лесно да убиваш зайчета с катаната. Просто удоволствие. Е, пичове, запътваме се към тази така омразна дупка, която се намира точно отсреща. Един камък. Да се надявам, че няма да имам проблеми. Надолу пътя е доста дълъг, така че подгответе се за нещо страшно. Мисля, че има и канибали. Ох, прекрасно. Еми, това ще бъде велик момент. За радъщ, аз влизам в най-страшната мина, може... мина, пещера, то се бан. Костенурка. За последно. Нека меча ми бъде с кръв, когато влизам там. Да, ето я! Тови ли сте, пичове? Влизаме! А играта няма как да не лагва. Да. Те стела ги помня. Да. Ай, моля около катаната си сложа... Не, тупа. Но не, нищо не мога да си слагам. Да. Готови сме. А, как се палиш, бе? Ел, така. Палим. Палим, палим. И... Видим сега, какво има тук. Топки. Ох, бе, не, това кота ми запали се. Оле, мале. Готовници, колкото искате. Абе, няма да е за я да си направя бомби. Това... Добре. Дайте да направим малко повече бомби. За да не гледаме като някакви ретарди, когато ни нападнат. Така. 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 Добре, освен това, ако мога да ги направя стики, ще бъде още по... Фак, 3 саповете ми свършка. Оу, шит, само една стик бомба. Е, какво направих конзола? Това бе, found passenger seat. Ка, пичове, това е великият момент. Let's do it. Предошли.
края на света. Вирджиния. Разкарай се, шибан карибал, искам да си извадя катаната. Пичове! Това се побърка! Не, не, не! Армара ми, армара ми! Оле, мале, оле, мале! То сме заклещи! Пак! Не мога да изляза! Шит! О май гад! Добре, това не върви много на хубаво. Там е нашият приятел Вирджинията. Да. Този пич по принцип винаги съм го мразил. И ще трябва някакво да го унищожим. Така не знам дали мога да го унищожа. Много късно гръмна, много късно гръмна. Май гад, пичуе! Добре бе, предния път! Дали няма да се наложи да прекратим курса по някое време? Ако играх мултиплеер, ще е май по-лесно. Сериозно ли нямам такова, бе? Добре дошли! В края на света! The Forest, пичове. Това е. Това е великият момент. А, ето тук ми трябваше граплинг хук по едно време, бе. Аз нямам граплинг хук. Леле, и... значи... Това не е пътя по принцип. Исках да видя просто какво има тук. Добре, няма нищо интересно. Пътя е надолу, право надолу. Което много ме плаши. Защото предния път така и не успях. Така, да плавим нататък. Не е яко, не е никак яко да сте на мое място, защото
Оле, боже. Добре, сега къде ми беше пътя обратно? О май гад! Изгубих си пътя обратно. Добре, бе. Чуме, аз къде ли дох? What the fuck? Сериозно ли си изгубих пътя назад? Бладисах се. Нашчета. Добре. Еми, така би било писано. Отиваме надолу. Какво е това, бе? Не си скъпа. Не. Тук не е за препоръчване. Не е за препоръчване. Така. Леле мале! А чакайте. Мога да си оправя на... Малко по-свето да бъде. Така. Това го забравих. Ти. Ей, до тука приключваме са. Тука приключваме. Това трябва сега да го взема с граплинг хука. Или там каквото. Я да видим това как се прави чудо. И това се намира. Предния път до тук приключих. Днес отново. Мога ли аз да си го кафна или това се намира? Роу. Ей, чуй, това се намира някъде. Явно трябва да го намерим, като е много кофти. Не знам дали ако... Тръгна да пропадам. Ако падна в водата няма да оцеля, не знам. Трябвахме по принцип да рискувам. Но... Така или иначе разбрах, че това място е много трудно и все още май не съм готов за него. И ще се видя във взор, ако тръгна сега да го правя. Мисля, че поне още 2-3 епизода ще ми трябват, за да успея да унищожа всичко. Много се надявам тези неща да не се респаунат тук, защото ако тези се респаунат, просто всеки път да ги минавам и това направо ще ме унищожи. Аз ще трябва да си там всичките материали. Само не знам защо кожата ми си връща цвета, след като изключа играта. Така. Така. О, не мога да скачи ли, бе? Сега. Другия проблем, който намерихме е, че не знам откъде да се върна. Мога ли ви как света тия неща, обаче там място си е опасно. Така. Както казах, другия проблем е... А, ето го. Добре. А, тук това светло било, когато го таковам. Ех, това не може да отвори, нали? Не. Май, твърде много избързах. Та Вирджиния направо ме разсипа. Щупи ми армор, беше да ме убие. Абе! Ох, аз забрах, че тук има трупове, леле. Бутам се в мъртви тела, дайте поне се избутам във всичките, така да се зараза, ако мога с... възбуждане на много болести. Ох, навън какво е приятно. Защо има такива мрачни места, бе? Ле, аз съм като някакъв гущер, бе. Оу... Като някакъв гущер. Така. Ето сега да се върнем. Така изглежда много по-красиво с този ефект, дето съм включил за пещерата да бъде по-тъмно. Някакси... По-динамично ми изглежда. Взех си две снахчета отдолу. Си хапна, нека малко почина. Човек къс съм. Червения рейнджър. Костенурке! Не ми донесе късмет.
Защо тъй? Трябва да търсим граплинг хук сега. Това ще го направя извън клип, понеже, както видяхте с катаната, много по-яко е, когато направя нещо извън клипа и след това директно го имам и мога да почна да мажа хората. По-скоро канибалите. Така че, очаквайте да го намеря извън клип или по време на стрим. Тук отново има някаква дупка, която обаче си нямам идея докъде може да му отведе, не съм слизал по нея, не искам изобщо и да слизам, не искам да виждам канибали. Нашата цел е да слеземе и там долу, защото това долу е... Е там има вода. Е това посерата дупчицата с вода. Доколкото знам има някакви канибали там, не ги знам какви са, но със сигурност някой от вас ми каза, че има от... Това. От тия големите, дето преди малко видях, Вирджинията. Тъй че трябва много да внимавам. Освен това, помните, че се бих с оня дебелака и ми казахте, че то ще се прероди някъде из света. Това също ме плаши до някъде, защото аз изразходвах много динамити, всичките даже. Аз съм имал компас. Кога съм го намерил този компас, бе? What the fuck, и защо не мога го използвам? А мога, бе, добре. Супер. Че ме компас, който обаче не ми трябва. Кръц. Сърненце, ела тука, бе. Твоята кожичка само ще бяга то. Тук имам боровик и мога да си ги наловия по принцип с това, дето си го имам, ама... Не ми се занимава сега. Голямото дърво. Това на колко хиляди години, бе, пичове. Зайченце, то бяло. Опаранга! И умряло. Ей, напразно го убих горкото зайче. Еми, амено, така му било описано. Така. Къде ме къщата, бе? Оли, тук ако падна ще умръна, нали? Бле, добре, оживяхме. Ей, куфърчета! Брат, ми си нашчета, пичове. И отварям ги по две. Машинка. Позех, бе. Оу! Леле, ако бях успял да го отворя във въздуха, ще дадем епик момент, обаче не стана. Направо ми отиваш като преди интрото момент. Ама не стана. Ето с камък, сега го забелязвам чак. Какво прави тук на среднището? Виждам си своята славна къщичка, я. Супер, така. Пичове, тук ще приключвам с този клип, надявам се да ви харесало, ако така мога харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал, за да не си всеки ден. Освен това, може ми да дадете съвет, къде да намеря оня граблинг хук, където ми трябва, защото така или иначе вече от доста време го търса. Някъде на картата трябва да го проверя, защото всеки път забравям да го проверя. Така че, не забравяйте да коментирате и да помолите с каквото можете и бай-бай!